Малко на мокри горе гипса, но то горе не е важно. На майки ли си играете? На кукли? Точно на кукли, да. Аз Христо идва... Михаил... За забуд. Муква, че се будеш стратим. Сега ще да я видим нея. Сега добре температурата, какво трябва да преварим да има повече вода. Ще преваря преди нещо да я, точно. защото аз Сипиш нямам направо кърма. да става. Нито е толкова, нито става. Тя си говори. Пей си оставя. Тя си говори. Дядя. Олената Чакай, мани, и само че си После ще пращам клиповете. Ома, ти снимаш, Ами как? Ние снимах голия гъс, защото дай. Людзелен. Да. Това за буквата. Това вече не го очаквах. Не. Много са хубави. Така.